Има различни видови колаж. Аз от 12 години се занимавам с този проблем с колажа, т.е. купувам хартии навсякъде, откъдето пътувам. Използвам салфетки, т.е. в моите картини няма боя. Аз се рисувам чрез салфетки и с лепило. И много често хората просто не могат да повярват, че това е направено без боя, т.е. само с цветни хартии. Дори ми се струва, може би, и доста по-трудно, отколкото човек да Трудно е, да, защото понякога, за да постигне някакъв тон, са необходими 15-20 слоя хартии, които трябва да се залипат, да изсъхнат, да ги обработвам. Начин, да. И това изисква време, много енергия и така нататък. Но начинът, по който аз обработвам хартията, така може би съм единствен в България, поне, може би в Европа, по начина, по който обработвам хартия. Как точно обработвам? В смисъл, използвам абразивни материали, така че да изтъня слоевете и те да станат полупрозрачни, за да се създаде илюзията за дълбочина на тона. Нещо, което по-лесно може да се постигне с боите, но е по-трудно с хартии. И те изглеждат доста богати, бравурни като материя. Могат да прави обеми, различни колорити, но самата хартия има една топлина, която излъчва. Самата хартия е измислена 200 години преди Христа. Да. Значи тя вече има 1200 годишна история, а до година ще се навършат 100 години от създаването на първия колаж от тези гениални художници Пикасо и Брак. И така че годишнини дал Господ в тая посока. Талант е нещо много особено. Повечето хора казват, че ако имаш 5% талант, останалото е труд, 95%. Да. А така ли е наистина? Възможно да е така. Наистина човек трябва да има нагласа. Ако таланта го назовем с друго име, да речем нагласа към определен тип дейност, мисловна и действена, тогава да. Наистина е необходимо малко. Но според мен един човек да се научи да рисува правилно е достатъчно да е средно интелигентен. Всеки нормален човек може да се научи да рисува добре. Едно е да рисуваш правилно, друго е да създаваш шедьоври. Много ученици завършват художествена гимназия или академии, които научават азбуката, т.е. има закони, които трябва да се изучат. Т.е. само с емоция не става. Т.е. трябва да има и знание. Защото тези хора, които не са школувани, те рисуват само с емоция. Професионалният художник наслагва към емоцията и познанието, което е придобил по време на учебния процес. И тогава, естествено, резултатът е много по-добър, много по-значим. Кръгът сам по себе си е съвършена форма и доста трудно да се композира в една такава форма, която винаги може да се ротира, да се завърти. Но въпреки всичко, сама по себе си формата е красива, съвършена и ако човек се умее да композира вътре нещо, което е наистина интересно и в колоритно, и в композиционно отношение, тогава нещата се получават. Значи всичко това, което е създадено преди нас, всички тези дворци, всички тези култури, значи, връщайки се назад, ние всъщност като сребърна нишка, човешкото поколение, можем да слезем назад във времето, да видим, че хората са създавали и са съзидавали и архитектура, и предмети от бита толкова красиви. И по някакъв начин човек, докосвайки се до един камък или до едно дърво, което е обработвано от човека, или дори държайки една фотография или дреха на човек, ние всъщност го осветяваме по този начин, спомняйки се за него или спомняйки се за някакъв обект. По този начин ние правим директна връзка с оная част от историята, с която искаме. И затова нарекох своята изложба "Осветени пътеки", защото всяко едно връщане назад, някакъв спомен или за любим човек, това е осветяваме неговата памет. Никога не съм мислил да се откажа, винаги съм искал да стана художник. Мисля, че се ориентирах още в 4-ти клас, когато бях. И от тогава се пожелах да стана художник. Завърших художествената гимназия в Казанлък, след което завърших живопис във Великотърновския университет при професор Станислав Памукчиев. И от тогава преподавам, 20 години преподавах в Националната художествена гимназия в Сливен и от 7 години съм доцент по живопис и изкуствознание в Великотърновския университет. Обичам работата с младите хора, тъй като те са много креативни, много интересни. Много е зареждащо, наистина. Много е зареждащо, да. С млади хора, човек, ако стои само в ателието си, тези социални контакти... Депресиращо е малко като цяло. Човек има нужда и да твори, разбира се, понеже нашата работа е много самостоятелна, но и контактите са изключително важни. Защото както аз се опитвам да
да им предам част от енергията си, да им разказвам за изкуство, така и получавам от тях енергия. Тоест всичко е един обмен на енергия. Именно, обмен на енергия и радваме се един на друг, обучаваме се един на друг. Никой човек не е завършен с тема. Той приема от света и предава на света. Цял живот се учим, наистина. Да, така е.